Слава! Искам да признаеш бащинство на детето ми. За мен ти трябва да се приема философски. Не, изневяра ти казвам. Не, изневяра и засилване. Имаме събитие. Събитието е нова българска пиеса. Изнасилил той! Изнасилил си жена! Не ме е изнасилил той! А по кой се очетава? Племето си, Арек! Цялото племе? Не цялото, само мъжете. Ние сме свидетели на появата на нова българска сатирична пиеса на сцената на сатиричния театър. Добре е, когато звънне хубавата българска сатира. Това не е комедия в чистия смисъл или да кажем в популярния смисъл на думата. Точно това ми харесва в този текст. Хумор е доста брутален, политически некоректен. Такъв ли е вашия герой? Брутален и некоректен политически? Да, такъв е. Човек някакси изпълнен с безсмислието на модерния свят, който иска да направи нещо радикално. Ако не си се съпротивлявала, да не е било изнасилна, не ти имаш ли нещо против? Изабела, чай! Силно се надявам, че имаме продължително делото на Стратиев в лицето на нашия автор Александър Секулов. Когато Секулов така ми се обади и каза, че иска да ми прати текст, аз знае какви текстове пише, аз ги харесвам и се изненадах, че това написал комедия. Харесвам текста и така аз споделих тук и в театъра, че ми прилича на ранния Стратиев. Появата на сатирично заглавие, на сатиричен сюжет е нещо много, много голямо. Това е връщане към наистина към едни източници, към едни извори в този театър, които на времето са били стълб в театралното изкуство. Стълб. Много съм щастлив, че репетирам тук. Това всъщност е мое второ участие в сатиричния театър. Първото беше преди много години, бях първи курс, студент на АТФИС, пак под режисурата на Пламен Марков и трябваше да влеза да замествам един актьор, който беше за мен голям стрес, почти нищо не помня. Сега се връщам отново тук след толкова години и съм много щастлив. Голямо удоволствие беше за мен да репетирам на тази сцена с тия колеги, с този екип. Това място щяхме вика да изпърва в най която иска да се чука с мен, но не желая да тълпаме. Сипаха и носа в чужди отношения. Пиесата е много любопитна, защото тя буквално бълбука от идеи и от теми. Аз в себе си я наричам вавилонска кула от идеи, от екзистенциални проблеми. В това представление ще видите от проблема с емигрантите до проблема с формализиране на семейството, до проблема с неглижирането и омалуважаването на ролята на младите в нашия живот. Ще видим едно дете, което стои затворено над месец в стаята си и не излиза, защото няма самочувствието, че има какво да каже. Или по-скоро няма вярата и доверието, че има кой да го чуе и кой да повярва на неговия глас. Грегор, майка ти е дошла, иска да ти каже нещо. Грегор, ще си имаш брат. Всъщност, може да е и сестра. Това, което се знае към момента е, че брат ти или сестра ти... Това не му го казвай! Че ще е черно ли? Нали ще видим тръщането? Не е добре там да научим. С една дума, вкъщи ще си имаме негърче. Но то няма да живее с нас. Защо да не живее с нас? Защото ще го подарим на най-добрата приятелка на майка ти. За рождение и ден. Много
Много теми има. Наистина сюжетите са много в това представление и те са много умело преплетени от драматурга ни, от режисьора ни. Изкуството не е, разбира се, лекарството, както е казал някой от мъдреците. Изкуството е болката. И тук има диагноза, която е много сериозна за деформациите, гротесковите на европейската демокрация. И заедно с това има болка и има надежда, че би трябвало да се намери начин нещо да се промени, да открием стойности, които са по стабилни и сериозни от така ежедневните дряски. Особено съм някакси удовлетворен от това, че работя този смислен текст на Сашо Секулов, един творец и драматург, който аз много харесвам. И под режисурата на Пламен Марков, с който пък вече толкова години, 30 години сме заедно и работим непрекъснато заедно. Моята героиня се занимава с медиите, които служат за дезинформация, не за информация. Медиите, които фабрикуват новини. Медиите, които манипулират. Ние с нашата доверчивост, с нашата така непретенциозност на възприемане на новините, сме изключително лесна плячка на недобросъвестни журналисти, да кажа. И затова моята роля ми е много интересна, много ми е любопитна. Тя е много саркастична, бих казала. Образа, който ще видите, е много безмилостен точно към тези герои на нашето време. Изабела, чай! Чай!